другарчета. Намираме се с Джули в Макдоналдс, за съжаление. За съжаление, защото ни изгониха от ресторанта, в който се чувствахме добре и пихме вино и си говорихме за живота и за най-прекрасните неща. Имайте предвид, че все пак не ядохме в Макдоналдс, а ядохме нормална храна. Пием само гадости тук. Не правим реклама на Макдоналдс и не искаме. Говорим си за кой това какво работи, кой до къде е стигнал с живота си, кой какъв мастер ще прави. Какво искаме да станем като пораснем големи. Да, как ще подобрим живота в България, как ще развиеме света около нас. Как ще работим заедно. Как ще си основем фирма. Аз не знам, вече как ще бъдем прекрасни и неустоими. Толкова много хора съм основала фирма вече, че не знам докъде ще стигне в това отношение. Не си честна. Поела си отговорност пред мен. Ето тук се подписа за тези ръце. Къде съм се подписала? С тефтер. Виж колко информация ти дадох. Не гледайте там. Не. Колко информация ти дадох. Тайна. Тук са само тайните неща. Ето тук. Мисля, че е крайно време с Джули да направим влог заедно. Официално те канят да заповядаш Мия Самфир да си поговорим за някои прекрасни неща. Официално познавате Джули, защото сте гледали в това как тя разказва за моя предмет, защото тя беше достатъчно нагла да го разкаже вместо мен. Но мисля, че хората я харесаха много. Кажете, харесахте ли Джули? В коментарите долу. В коментарите долу, да, защото истината е, че тя всъщност е толкова грозна, колкото виждате в момента. Там я бях нагремирала. Да, вярно е това, за съжаление. Така, тук сме го спали. Имаме запитване за живота в Германия. Идея. За живота, имаме запитване. С удоволствие ще ви разкажа за живота в Германия вече 3 години и половина. Аз ти предлагам да седнем двете просто и да разкажем. С Джули всъщност, двете идохме заедно в Мюнхен. Беше абсурдно. Тази история трябва да я разкажем. За кенгуруто. Да. Всичко, смисъл, ние аз пазя нещата, пазя бележника. Пазя бележника. Кажете, имате ли желание да знаете, да разберете случайно? Как с Джули попаднахме в Германия, бяхме кандидатствали и двете в няколко университета, приеха ни и двете в Мюнхен. До тогава само бяхме учили в едно училище и изведнъж се оказа, че сме приятели двете. Аз получавам телефон, обаждам. Хайде да ходим в Мюнхен, ще сме си приятелки и ще ни е супер и ще се подкрепяме. Интелигентните деца. Да. И всъщност на другата седмица хванахме двете самолета, дойдохме в Мюнхен, записахме се в университета. Срещнахме няколко кенгурута, малко турци, един разведен китаец. Което означава, че цяла седмица ние си търсихме жилище, общежитие и какво ли още не. Обиколихме цял Мюнхен, минахме през и трябва да ви разкажем историята за Ролф и Беата също. Да, в смисъл имаме истории с хазяи, истории с хазяи, които искаха да се накъсни хазяи, но не успяха поради закачени турски знамена, аромати на баници, бюреци и баклави, кенгурата за разхождане, това не е шега. Вар и строителни материали до лактите. Да го направим просто. Да. Другата седмица? Да. Кажете, искате ли да знаете за живота в Германия? Джули е насреща. Ние не им оставихме изключително много избор. Това ще е положението, ще гледате. Вече ни видяхте ненагримирани и двете. Сега защо виж без грим. No hope. Subscribe. Между другото, така държа камерата, че някой отзаде го снимам, който постоянно гледа в камерата. Сигурно най-големият трол. Направете един скриншот и го качете в нашата Facebook страница. Намерете неговия най-крипи поглед и го качете в страницата Мия Самфир в Facebook. Не знам защо. Просто ми дойде на ум, защото без да исках го видях, че гледа странно. Следва интервюто за американистика. Приятно гледане. Миро, да. Уча медицина. Специалност в БВЛ. Завършвам комуникационно висеншафт. Уча медии и комуникации в БВЛ. Специалност американистика.